чакайте, после приятел да ми пуска. Какви хапчите, бе? Не знам какво ми става. Аз не знам, бе. Ще ти лъга, един път ще ти лъгам. Дали да бягам надалече, любовта я няма вече. Къде ще избягаш? Фанал колата се тръгва. Тръгвай си. Мрази ме, приятел. Който го вижда, да го мрази. Когато моето сърце болеше, ти къде беше? И аз не знам. Чак надолу, на спирката. Ко да кажа? Кажи ми ало, кажи ми ало. Не мога да го кажа. Кой си ти? Боб Марли. Но огън гордите все потежък е с дните. Не е моето, скъпо. Той на един полицай. Без криле да летя ти ме караш толкова. Ще почна да лета, бе. Ако питаш, пия ли съм? Да. Много обича, много пия. Биби, спиш ли добре? Не се спи. Ще те ударя точно, дето най-боли. То дойде при мен. Иска да ме удари. Аз си казвам. Аха са тук, мама ти педраз да еба, долен да еба. Защо мълчиш? Еми, защото така. Тръгва си където иска. После търса ми го, няма го. Взимал си това Йоргана, си тръгнал. Нищо, цигара пуша. Ако те фанем очите, ще видиш какъв бой ще идеш тук. Дайте ми на цигара. Дай цигара запали я. Мяу. Мяу. Ти го дам ли, да ти го дам ли? Ми дай го на мен. С прашки ли се, човек? Да, бе. Аз ще ти покажа моята синя прашка. Тихо, 2 минути и си тръгвам. Ти къде ще ходиш на майната си? Запознай с мен сега. Аз не ги познавам. Как си? Добре ли си? Добре ми е без теб. Градът работи тази нощ за мен. Гледай, с теб да не се засечем. Приятна вечер.